Здравейте, аз съм Кирил Диманов и днес ще разглобим едно BlackBerry K1, което дойде при мен с следното оплакване, че дисплея не работи. Погледнах го набързо, един кабел стърчи от дисплея от външната страна, а телефонът е полуразглобен. Не знам дали човека се е опитвал да го разглоби сам или просто е пострадал от падането. Дисплея не изглежда счупен, но така или иначе не работи. Така, дръпнах задния капак и той си излезна сам. В смисъл, предполагам, че е само на щипки, защото излезна доста бързичко и лесно. Сега трябва да разглобим всички болчета, които има внимателно. Развиваме ги едно по едно. Значи, след като започваме с развиването на болчетата, внимателно, едно по едно, след което ще опитаме да махнем батерията. Под батерията се намират кабелите, които ходят до дисплея и затова дисплея от предната част е разлепен. Просто трябва да го извадим и да го гледаме добре. Така, за разлепянето на батерията обикновено използвам изопропилов алкохол и освен изопропилов алкохол, обикновено една карта пластмасова върши чудесна работа. Сега ще вземем картата и ще разлепим батерията. Трябва да внимавате, когато разлепяте батерията, да не я гънете много и да не я спукате. Защото ако спукате батерията, ще ви трябва нова батерия после. Ето, с картата обикновено е така се прави. Трябва да усетите на къде са двойно лепящи ленти, които залепят батерията. На iPhone-ите обикновено лентите имат за издърпване, тук нямат, просто са залепени с двойно лепещо. Както ви казах, слагаме изопропилов алкохол и просто ги разлепяме. Да, готови сме с батерията. Сега да погледнем какво става с дисплея. Ще извадим дисплея и ще го включим наново, да видим дали няма да се оправят нещата. Ето го самия дисплей. Както ви казах, един лентов кабел от дисплея стърчи. Сега ще се го върнем на мястото. И след като се го върнем на мястото, ще пробваме пак дали няма да се оправи дисплея. Този кабел най-вероятно е за тъча или за подсветката. Така, ето го кабела. Така, връщаме дисплея на мястото му. Включваме го. Сега ще включим батерията. И ще го изпробваме да видим какво ще стане. Включвам един кабел да видим дали зарежда. Като цяло мнението ми е, че телефонът работи, но няма никой на дисплея. Явно, че дисплея е повреден по някакъв начин.
Сега ще свалим дисплея и ще го гледаме на микроскопа внимателно да видим някоя скъсана лента дали няма. Но преди това да приберем болчетата. Прибираме болчетата и сега ще погледнем на микроскопа дисплея. Да, скъсана е лентата. Мисля, че е време за нов дисплей. Виждате на малката картинка колко е скъсана самата лента. Това нещо може да се ремонтира по принцип, но за този дисплей не мисля, че има смисъл. Намерих някакви цени, че струва от порядъка на 60-70 лева. Не мисля, че има смисъл да се ремонтира този дисплей. Ето така изглежда скъсаната лента. Това е всичко за този телефон. Ще предложим на клиента нов дисплей. Благодаря за вниманието.